джаба, долу, горе. Веднага, тръгни с десния, пикай долу. Primera salto. Долу. И винаги рамото горе, като отидеш долу. Връщаш. Откриваш десния и връщаш. Ако видиш десния влезно с болтията, наведи главата, не ме гледай. Ако видиш десния да го подсказва, ето десен, ако можеш, защити го с болтията. С дясната болтия. Едно-две, десния. Давай, десния долу в тялото и горе. Това е, браво. Джаб. Точно, джаба. Изкарай го, извади го. Оставаш го да стигни много близо. И долу и горе. Едно и две долу горе. Давай, влез. Той му трябва дистанция, ще го умориш. Давай, в тялото. Браво. Това е, браво. Излез, движи се. Върти. Браво. Върти повече. Едно-две и се завърташ. Едно-две на другата страна. Браво, долу, в тялото. Долу. Браво. Давай, двоен джаб. Давай, вдигай ръката горе. Браво. Болтията. Долу, горе болтията. Джаб долу и горе болтията. Ама подготви го хубаво. Не дай изведнъж. Джаб и долу горе. Давай. Браво, би долу. Браво. Долу. Браво. Puntuaciones de los jueces. Juez 1, 9-10. Juez 2, 9-10. Juez 3, 9-10. Segundos fuera. Segundo asalto. Десния в тялото. Съперката в тялото също. Десния път. Това е. И лявото. Излияш ляво круше. Като се глава в глава, апер. Браво! Това е. Давай, блокирай го, бе! Напред го блокирай, не излей назад. Не знае, той иска дистанция. Влез. Излез. Браво! Не дай отиди на въжето. Въгъла, тия си центъра. Назад. Джаб. Това е. Давай! Браво! Не беше за защото супер, хубаво го върте. Неудобна позиция. Точно долу, в тялото долу. Спокойно, без да се полудяш. Спокойно, ръката горе искам. Десния да го пазиш. Извъртай. Браво. Пази се от десния. Да, в тялото като ти вижда. И в тялото после накрая. Едно, две и долу. Браво. Нищо. Спокойно точка, едно, две в тяло и в дуба. После. Това е, браво. Той се умаря и той. Спокойно, не са хъби. Тодо. Блокирай Тодо. Браво. Спокойно, блокирай му десния. Дишай.
Дишай добре. 10 секунди. Тялото ни горе, тялото горе. Сега! Сега! Браво! Браво! Давай! Браво! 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 Това е. Puntuaciones de los jueces en el segundo asalto. Juez 1, 9-10. Juez 2, 9-10. Y juez 3, 9-10. Segundos fuera. Tercer y último asalto. Той сега ще търси да те оцели по дясната. Пази я. Само че не само назад. Браво, браво. Браво. Спокойно, спокойно. Пази се. Блокирвай хубаво, блокирвай. Не дай вече да спориш прекалено. Дъгни го. Ръцете горе хубаво. Лявата хубаво горе и отпреде. Ай, и ти, върни му. Джапи курше, джапи курше. Пази го, да е. Това е. Дай. Джаба да е постоянно пред него. Джаба, това е. Твърдия джаб. И в стомаха. Стомаха, браво! Това е. Излизай с дигнати ръце. Ръцете горе, като излизаш. Завърти, не! Завърти, ще отидеш назад. Хира, като ти кош. 1, 2, 3 и хира. Давай! Десния долу и лявото като ще горе. Давай, браво! Не оставам, 20-30 секунди. Давай! Вече дигни му ритъма. Ама пази се! Ръцете! Дигай ръцете! Дигай ръката! Така! Браво! Точно! Можеш! Покажи сърце! 10 секунди! Внимавай! Давай! Напред и внимавай! Давай! Няма време! Свършва! Браво! Браво! Чакайте, не така. Давай глава! Veredicto del combate.